YouTube. Аз съм Георги Гацов, с мен е Александър Гацов. Моля ви, абонирайте се за каналите ни и днес отново ще играем на Асоциации епизод 2. Този път ще играя с Александър Гацов, малкият ми брат. Епизод 1 беше с Николай Добрев. В описанието на първи епизод има линк към Facebook страниците на мен и на Николай Добрев. В този клип на описанието ще оставя линк към моята, по-скоро към неговата. Към моята страница също ще оставя вероятно, но основно към неговата. И сега да започнем. Ето сега ще започваме. Само една секунда. Дами и господа, ето местим камерата и ще започнем на асоциации. Така правилно ли? Да, я да видя. Да, покажи го. Така. И така, и малко назад да се виждам. Има всякакви хора по света. Всички са с психични отклонения. Като, например, нормално ли е според вас? Ето, влизате в банята и започвате да смиете зъбите. Гърч, гърч, гърч! Това според вас нормално ли е? Познай кой е. Торо. Зоро. Цуро. Да, познай. Това беше очевидно според мен, но след като не си му гледал клиповете. Така, аз тегля. Така, да покажа. Да се седи нещо. За тебе сякаш съм не видим. Графа. Да. Добре, давай тегли. Кажи го на зрителите. Така правилно ли съм? Не, наобратно е. Ветрове веят ме. Мама. Добре. Така. Да покажем Наобратно. Наобратно. Наистина ли? Казваме на зрителите и давай. Сега завършвам само да взема един материал за това. Добре, дами и господа, през това време гледайте хубавото лище. Хубаво лище. Да, според вас има ли някакъв шанс това да е разумно? Да играем на асоциации все пак. И да, ще направя и накрая на видео ще ви покажа нещо. Ето листа и сега ще започнем. Самите родители. Нормално? Според вас нормално ли е всеки път вашите родители да ви взимат нещата и да се правят на деца? Аз казах бум, бау, Очи горе ял. очи горе дума нала, ама карай. Емил Конрад. Гледал съм този епизод и го знам на Изус. И теглиш, на теб се пада честа. Да, покажеш. Правилно ли? Не, наобратно. На плажа. Хубава жена, яката такова. Дядо Коледа пристига с хубава жена. Чак от стара планина. Джуджан. Да. Добре. Харесайте видеята ми. Пишете коментари. Да, ето направихме една кратка пауза и това беше от нас. Надяваме се да се видим скоро. Не знам, може би утре, в други ден. Ако сме живи, разбира се. И ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре. Ако не ви е харесало, дайте палец надолу. Но моля ви, дайте палец нагоре за Бога. Пишете долу в коментарите какво искате да качваме за напред като клипове, асоциации, някакви сайтове. Да предупредявам, че на игри не качваме, няма да качвам вече клипове.
Единственият клип на игра, който съм качвал, по-скоро единствените клипове на игри, които съм качвал, са на League of Legends, който моля ви не гледайте. Направо ще ви помоля да дадете дизлайк и 3 клипа на My Tail King Bam. И на тях, моля ви, дайте дизлайк, палец надолу по дяволите, моля ви, мразя тези клипове. Мисля да им махна, но все пак има хора, които са ги лайкали вече и не знам, може ли някакви хора да им харесва. Това беше от мен за сега и до утре! Дайте вдигнат палец!